Иновативен почистващ продукт от Смарт. Позволете да ви представя стирката за баня. Със своята уникална форма и формула, стирката за баня е всичко, от което се нуждаете, за да почистите всичко, което имате в банята си. Подвижен инструмент, оборудван с микрофибърна кърпа, която старателно почиства цялата баня. Микрофибърната кърпа и малко вода ще почистят всичката мръсотия, коса и прах. Винаги оставайте всичко блестящо и сухо, без водни следи. Дръжката е телескопичен модел и се регулира между 75 и 150 см. Малката триъгълна глава прави чистенето по-лесно и по-ефикасно, специално направена за трудно достъпни места. Дръжката се откача и главата може да се ползва и просто с ръка, правейки по-лесно прилагането на другите две функции, включени в патента ни. Тук в основата има практично гумено острие, което подсушава подове, тавани, стени и всичко направено от стъкло. От двете страни има система за почистване на фугите между плочките, които често стават грозни и променят цвета си заради бактериите, които се развиват там. Стирката за баня може да се ползва и за почистване на ваната, и за пода, и стените на душкабината. Да, за почти всичко, което може да бъде намерено в банята. За блестящо чиста баня вземете стирката за баня днес. Направете чистенето забавно.